Преди малко ме изпревари един камион, такъв някакъв състезателен тим за коли. Са втори ме изпреварва. Оня беше тим Орегон. И това е пак Орегон, пише. А па то дали не е същия да е спирал? Пак с Джоли Роджер отзад. Мога да е същи. Е, мина пред мен и на би спирачки. Това само италянец мога да направи. Ай,